Сега ще ви демонстрирам как аз си правя такъв пилинг на лицето. Намокряме си лицето. Така, след това взимам малко количество от пилинга и този път с ръце. Може и с гъбичка, с масажна четчица, каквото имате. Аз лично този път реших да бъде с ръце. Нанасяме хубаво и разтриваме продукта. Мога да кажа, че моментално усещам под ръцете си как мъртвата кожа се отделя, като малки топченца. Много добър ефект има. Не мирише силно и най-вече аз съм с чувствителна кожа и по принцип имам проблем да ми дразнят по-силните пилинги. Този е много приятен и нежен и съм удивена. Ето сега и крайният резултат. По-изравнен тен и стегната кожа. Много съм доволна.